Чудиш ли се откъде да започнеш, искайки да навлезеш в света на инвестициите? В това видео ще ти покажа 5 ключови елемента, които могат да направят първите ти стъпки по-лесни и по-сигурни. Цел. На първо място съм сложил целта. Без ясна цел няма фокус. Дали спестяваш за жилище, искаш да погасиш кредит или търсиш финансова независимост, важното е да знаеш за какво се бориш. Постави своята цел и започни да я следваш. Риск. Като следващо важно нещо слагам риска. Интернет е пълен със стратегии и съвети, но истината е, че риска е нещо лично. Намери своята зона на комфорт и не следвай сляпо чужди препоръки. От началото не поема излишни рискове. На пазара има редица нискорискови инструменти, от които можеш да стартираш и да бъдеш спокоен, докато трупаш опит и знания. Информацията. На трета позиция слагам информацията. Днес имаш достъп до безброй ресурси, чети, гледай, слушай различни гледни точки. Колкото повече знаеш, толкова по-добре ще преценяваш възможностите. Следваща точка. Постоянство и търпение. Инвестициите не са спринт, а маратон. Не се отказвай при всяка лоша новина или дроп. Определи си сума, инвестирай редовно и остани последователен и резултатът ще дойде. Пета точка. Обкръжението. Намери хора с сродни интереси. Групи, форуми, общности. Там ще намериш опит, идеи и подкрепа. Това може да ускори твоето развитие и да направи пътя ти по-интригуващ. Надявам се това видео да ти е било полезно. Вярвам, че споделянето на знания и опит е в основата на това да вървим към по-добри резултати. В следващите видеа ще говорим за създаване на сметка, избор на брокер, подходящи инструменти за старт и какво да внимаваме при първите стъпки. Ако искаш да следиш поредицата, абонирай се и харесай. Ще се видим в следващия път.